Здравейте, днес е много прекрасен, слънчев, снежен ден и ще заговоря за какво значи автор. Автор е онова същество, което започва да откривателства, да съзидава неща, чрез които да се удостоява пред вас. Това удостояване е много тържествено, много красиво, защото да си втори след него е голяма отговорност и голямо откровение. Че тези неща би трябвало да се показват по особен начин с името си. Името да напише автор, трябва да се пише името, имението си. Защото тогава започва да ментализира, т.е. да е документ на неговата менталност, на неговото откривателство и неговото достоинство. При тези неща човекът е много компониран, значи бъркайки в сейфа на сътворението, вади неща, които е втория обаче, втория след него. Никой не ги е виждал, никой не си е помисля, че ги има, защото смелостта да се подпишеш с името си, че си втория след сътворителя, значи това е почти леко фантастично, почти невъзможно, но много хора се осмеляват, от които и аз съм един от тия, се подписвам автор на тази картина, на този слов или на тези мои идеи. Това авторияне, вторият, чрез него да риеш, т.е. да откривателстваш, да копаеш в минало, настояще, бъдеще, в глината, в живопоста, в изкуството, в писанието, в буквите, в всичко, в технологиите, това е авторство, смелост, достоинство, рицарство. Защото лишаваш се от времето си да се забавляваш с елементарните неща, удоволствията от живота, да ядеш, да хапнеш, да правиш любов или още някои други такива неща, секс, впрочем, а ти си авториш, т.е. се вглъбяваш, след това много трудно пък да излезнеш от това риене. Значи бил си на 10 000 години назад, извирал си нещо и си го авторизираш и се подписваш. Трябва да се върнеш, трябва да се аклиматизираш и да станеш ежедневен, сегашен. Тук е обикновен човек, да може да се разбира с хората. Много е трудно. Това пътуване, връщане и комуникиране се нарича авторство. Много е сложно. Внимавайте с втория след него, които сте вие, когато се подписвате. Много важно. Правете каквото си, много трудно, много голяма смелост е да се подпишете. Благодаря ви за вниманието.